граждани и колеги, които са уважили това събитие и разбира се всички тези, които не следят в Zoom. Темата на моята лекция днес ще е пред вашия взор. Всъщност това, което съществува като идея е да се обясни по един относително понятен, разбираем начин, не толкова за колегите професионалисти, колкото за по-широката публика от заинтересовано гражданство, всички онези български граждани, които се интересуват от миналото на историко-географската област Македония. Защо в крайна сметка се получава така, че след като в миналото, знаем, тази област е била предимно българска по характер и население, днес имаме една доста по-различна картина и най-вече в нашата югозападна съседка, Република Северна Македония, има един народ, един етнос, който по редица основни параметри не иска да бъде наричан български и очевидно има доста съществени различия от нас, българите, към настоящия момент. И така, предполагам, на всички вас е известна тази класическа карта. Тя е направена на времето от Васил Кънчов, българският географ, който лично е бил учител в българската гимназия Свети Кирил и Методий в Солун, гимназията на Гоце Делчев и на много други македонци от това време. Трябва да кажем, че това е резултат на неговите и лични проучвания и обиколки, но и ползването на архивата на Българската екзархия, до която той имал достъп. И в резултат той е написал серия капитални изследвания, Македония, етнография и статистика от края на 19-ти, началото на 20 век. И това е неговата карта, която е възприета от Карнегиевата анкета и на нея се показва неговото виждане за Македония въз основа, пак повтарям, на автентични документи на българската екзархия. И това, разбира се, е българската гледна точка, която се основава преди всичко върху езиковите данни и върху преобладаването на българският език, като говорим домашен език в по-голямата част на географска Македония. Така че тук в зелено виждате тези данни за разпространението на българския народ. Това, разбира се, е добре известно вам. То се дължи на този мъж, екзарх Йосиф, ръководителя, предстоятеля на българската екзархия. Разбира се, не на него лично толкова, колкото на институцията, която е не само църковна, но също така и просветна, т.е. тя организира една широка мрежа от български не само църкви, но и училища в тогавашната Османска империя, в Македония и Одринска Тракия. На тази карта виждате разпространението на нейните епархии. Но в крайна сметка всички опити, било на екзархията, било на българското население посредством и революционната организация, известна най-вече като вътрешна организация, имената Тморо или Дморк или Вморо, които имат официален характер, са били относително рядко използвани, но това са официалните имена на тази организация: Български македоно-одрински революционни комитети, Тайна македоно-одринска революционна организация, Вътрешна македоно-одринска революционна организация и вече след Първата световна война ще бъде само Вътрешна македонска революционна организация ВМРО. Така че и опитите и на тази организация за извоюване на автономия на Македония и Одринска Тракия пропадат и включително и чрез известното вам Илинденско въстание от 1903 година. И така се стига до развръзката. Развръзката, знаете всички, това са Балканските войни,
завършили с Лондонския и най-вече с Букурешкия мирен договор, който поставят една нова политическа карта на Балканите, която карта е затвърдена с малки модификации и след Първата световна война, като тук основната разлика е, че и района на Струмишко бива предаден от царство България на новото държавно обединение Кралство на сърби, хървати и словенци. И така всъщност около 50%, най-голямата част от Македония, южната част на Македония, остава в пределите на Кралство Гърция, докато около една трета северо-западната част, Вардарска Македония, остава в пределите първо на Сърбия, след това след Първата световна война на Кралство на сърби, хървати и словенци, респективно Кралска Югославия в междувоенния период, а в следвоенния период вече ще има и малко по-различна съдба, но пак в пределите на държава, наречена Югославия. Именно към развитията във Вардарска Македония, в тази част от историко-географската област Македония, ще бъде насочен и моят анализ и моето изложение за развитията там. След Първата световна война новото кралство разделя първоначално държавата си на доста различни, доста раздробени области, относително малки. Това е така, защото по силата на едно споразумение с хърватите от 1917 година има обещание тези области да имат известно самоуправление. Това самоуправление се оказва съвсем символично и на хартия, но за всеки случай са раздробени на доста малки части и съответно Вардарска Македония е раздробена на поне 3 области, а някои области, някои части на Македония са в пределите на Вранска област, на четвъртата област. 1929 година има следваща голяма административна реформа и чисто формално се образуват далеч по-крупни единици, наречени бановини, и по-голямата част от нашия регион, тази северо-западна част на Македония, Вардарска Македония, влиза в Вардарската бановина на Кралство Югославия, както се приема и ново име на тази държава с установяването и на една по-сериозна, еднолична, можем да кажем, диктатура на крал Александър Караджорджевич през 1929 година. Това, което ни интересува нас, са процесите, политическите и най-вече етническите процеси в тази югославска Македония, кралска югославска Вардарска Македония. Там се прилага една политика на сърбизация. Не е допуснато свободно себеизявление на местното население като българско. Неговият елит, който по-съзнателно се е проявявал като български, най-вече учители, части от свещеническия корпус, също така някои първенци, са принудени да изберат бежанството, емиграцията в България, отколкото да останат на място. Но мнозинството от населението все пак продължава да живее в родните си места, за разлика, тук трябва да кажем, от българите в Южна Македония, погрешно наричана понякога Егейска Македония, които в една значителна, бих казал, по-голямата си част се изселват към България през този период. Но от Вардарска Македония все пак преселническите вълни са по-малки, по-малочислени. Там една част от населението, малка част от населението възприема тази нова сръбска идентичност. Това са най-вече така наречените сърбомани, т.е. отделни райони в
Вардарска Македония, които още преди 1912 година са били ориентирани политически и културно към кралство Сърбия. Те са относително ограничени, районите северно от Куманово, да кажем, северно Прилепско, най-вече района на река Треска, между Кичево и Прилеп, някои северни села на север от Струга и така нататък, но също така сръбска идентичност придобиват, т.е. възприемат официалната политика, до някъде интернализират, така да кажем, и някои градски жители, преселили се в основните градски центрове, като новоразвиващото се по това време Скопие. Но мнозинството от населението не възприема тази натрапвана от кралството сръбска идентичност и продължава да се придържа към своята традиционна народностна идентичност. А за по-голямата част от градски ориентираното население това безспорно е българската народностна идентичност. През 20-те години има редица прояви и белези за подобен вид неуспех на сръбския режим да наложи сръбската идентичност в Вардарска Македония. Най-забележителен в това отношение е най-забележителна дейността на Македонската младежка тайна революционна организация, която обединява една значителна част от интелектуалния млад елит на Вардарска Македония от 20-те години, т.е. тези по-просветно издигнати ученици в гимназиите и на Вардарска Македония, но също така и в някои университети, както в кралството на сърби, хървати и словенци, най-вече в Западна Европа. Тази организация е разкрита от сръбския режим и края на 1927 година има един известен процес срещу ръководителите на тази организация ММТРО, която води до доста публични прояви на демонстрация на пропадането на сръбската политика сред младежта и неговите безспорно български волеизяви. Разбира се, тази организация, тя е много интересна, тя е била в връзка с класическата ВМРО на Иван Михайлов по това време, но не е била, така да кажем, абсолютно подчинен и имала една известна автономност в своята дейност. Разбира се, това пропускам, през 20-те години източните части, особено на Вардарска Македония, стават арена на сблъсъци между четите на ВМРО и репресивния апарат на кралството. Там са разположени около 2/3 или повече от половината от всички жандарми на кралството на сърби, хървати и словенци. Но по-важните процеси, които ни интересуват, това е все пак какви етнически процеси, какво етническо съзнание има това население, мнозинството от населението в Вардарска Македония. През тази тенденция за пропадането, така да кажем, на сръбската политика се демонстрира и в началото на 1930 година от една акция, която извършват първенци на местното македонско-българско население, а именно помощник кмета на Скопие Димитър Шалев, заедно с един бивш депутат в Югославската скупщина от Демократическата югославска партия Григор Анастасов и един юрист от Велес и Прилеп, Димитър Илиев. Тримата са изявени представители на местната общественост, заемали са и официални постове в кралска Югославия, в кралството на сърби, хървати и словенци и се опътват към Женева
където подават един апел до обществото на народите за защита правата на българското национално малцинство в Югославия. Тези апели имат интересна дипломатическа съдба, петиции. В крайна сметка, разбира се, те не са приети и не са одобрени от обществото на народите, тъй като по това време то се доминира от Великобритания и Франция, които приемат сръбските и югославските аргументи, че защита на малцинствата в Югославия може да има само в нейните бивши австро-унгарски територии, сиреч на север от Дунав и Сава, докато на юг, в Южна Сърбия, както наричат по това време управниците в Белград, териториите на днешна Северна Македония, Косово и някои Санджак, Новопазарския Санджак, в Южна Сърбия не може да става за никакви малцинства, нито за албанско, нито за българско малцинство. И това се възприема от английската и френската дипломация по това време. Но въпреки това се вдига доста шум в пресата, в редица обществени среди. Димитър Шалев и Григор Анастасов дори полутайно успяват да измамят британската дипломация и да получат визи за Лондон и да се срещнат в Лондон с представители на Балканския комитет, който функционира по това време. Но така или иначе тази акция дава все пак само ограничени резултати. Но постепенно с хода на времето, с навлизането на Югославия като владетел на Вардарска Македония вече в второто десетилетие, с събитията от 1934 година, които от една страна водят до 9-майския преврат в България, премахване на вътрешната ВМРО на Иван Михайлов. От друга страна, с убийството на крал Александър Караджорджевич, чието годишнина всъщност се пада тези дни, и последвалото смекчаване на режима в Югославия, в крайна сметка това убийство на Александър Караджорджевич постига до известна степен промяна на режима в Югославия и променя както вътрешната, така и външнополитическата ориентация на кралство Югославия. Така се наблюдава едно известно смекчаване на режима в Вардарска Македония, като част от така наречената Южна Сърбия или официално в Вардарската бановина на кралство Югославия. Така в тези условия на една отдалеченост от България, в смисъл такъв, че са прекъснати културните и нормалните стопански и роднински връзки между населението на Вардарска Македония и царството, в условия на буквално са съществували на места и телени огради по българо-югославската граница, в условия на премахване на най-яркия български елит на областта и най-вече в условия на стабилизиране на югославската власт и някакво така усещане, че като че ли може би това статукво ще се запази. В част от населението, и това са най-интересните процеси от днешна гледна точка, в част от най-младите жители на Вардарска Македония започва да се наблюдава едно по-различно, по-променено усещане, по-различен поглед към собствената си земя и към света, а именно да изтъкват, и това е характерно за всички македонски българи, силното регионално съзнание за принадлежност към македонската земя, към Македония. Това регионално съзнание на македонски българи, на българи от Македония, започва да преминава постепенно и в едно не само политическо, но и до известна степен народностно различно самосъзнание.
Това са сложни процеси, но те започват да се забелязват предимно във втората половина на 30-те години. Носители на тези процеси са преди всичко младите хора в гимназиите и най-вече в университетите в Белград и Загреб. Там се образуват и студентски дружества Вардар, които обединяват този тип младежи. До някъде тези дружества са под влияние, но не са продължение и на левицата на Комунистическата партия на Югославия. А по това време, от 1934 година окончателно, и комунистическото движение, и Коминтерна официално провъзгласява, че населението на цялата географска област Македония, не само на югославския, но на гръцки и българския дял, съставлява отделна народност, отделна нация, македонска народност, македонска нация. И това е политиката на македонизма, добре известна на Коминтерна и Международното комунистическо движение. Така че тази политика започва да се налага и тук в България от Българската комунистическа партия и чрез известния македонски литературен кръжок и по други начини. И във Вардарска Македония, разбира се, подобен курс възприема и Комунистическата партия на Югославия и съдейства за тези процеси. Така картината в навечерието на Втората световна война и на краткотрайното българско управление е доста сложна. Аз лично приемам наблюденията на Ян Рихлик, това е колега професор в Карловия университет в Прага, който вижда в Вардарска Македония в края на 30-те години една сложна картина. От една страна, разбира се, на все още значително селско население, което няма ясно изградена представа за националната общност, т.е. неговия кръгозор е предимно селски и регионален. От друга страна, всички по-значителни, по-мобилни или събудени, както ние на български обичаме да казваме, жители, градски ориентирани жители, това ще рече жителите не само на градовете, но и на по-интегрираните в градския живот селяни. Мнозинството от тях безспорно продължава да има българско народностно съзнание и ориентация, докато има, разбира се, и малка част от това население, което е приело и сръбската идентичност, не само формално, защото формално по документи всички се водят сърби, но една част е интернализирала тази сръбска идентичност. Но също така съществува една немногобройна, много тънка, много трудно забележима, но все пак любопитна прослойка от младежи, и не само младежи вече, които започват да имат преди всичко македонско народностно съзнание. Като в този случай то не е тогава антибългарско, т.е. не се ражда на основа на отрицанието на българското, но това са сложни процеси, за които в случая едва ли ще имаме време да поговорим. Но така или иначе картината е сложна, но пак повтарям, мнозинството от активното население градско население на Вардарска Македония е българско. Следва Втората световна война и краткото 3-годишно българско управление на около 2/3 от Вардарска Македония. Няма тук време да се спирам на него. Първоначално българските войски са посрещнати с овации и цветя. Впоследствие има и одобрение, и пропот срещу българското управление. Можем много да говорим за него, но изводите за мене са два. Първо, Вардарска Македония е една от най-мирните части на Югославия и дава една от най-малко
жертви, ако погледнем в сравнителен план, в сравнение с други части на Югославия, съответно и с най-слабо партизанско или съпротивително движение. От друга страна, населението се ориентира, разбира се, към победителите, към тези, които безспорно ще спечелят световния конфликт. И по ред причини се очертава, че в Югославия това ще бъде движението, ръководено от Комунистическата партия на Югославия, начело с Йосип Брос Тито. В Вардарска Македония, това малко се знае, има и сръбско-четническо движение на Дража Михайлович, но по ред причини надмощието в цяла Югославия е на партизанското движение на Йосип Брос Тито и най-вече благодарение на поддръжката, която се получава за него не само от Съветския съюз, но и преди всичко от Великобритания на Уинстън Чърчил. Така се стига до краха, до финала на българското управление, следствие на поражението на коалицията, в която участва Царство България в началото на септември 1944 година и около 2 месеца, това също е малко известно, имаме едно буферно немско управление на Вардарска Македония, на градовете във Вардарска Македония и някъде началото на ноември идва новата комунистическа власт на Комунистическата партия на Югославия. Тя възприема този модел на македонизма, модела на теорията за съществуване на отделна македонска народност и македонска етническа нация и я рекламира и активно пропагандира, включително по време на войната. Макар и официално, всъщност утре, 11 октомври, е началото на това съпротивително движение срещу окупаторската българска власт във Вардарска Македония. Но както този инцидент в Прилеп, който се използва, така и цялото движение до лятото и есента на 1943 година е доста слабо и рудиментарно. Едва вече след не само Сталинград, но и след Курската битка и десанта на английските войски в Италия, капитулацията на Италия, когато става ясно какъв ще бъде изхода на войната, това движение набира една по-голяма скорост. Първо, тук нямаме време да говорим за общо югославските проблеми, но като част от решението за създаване на втора федерална Югославия, комунистическа Югославия, но базираща се на равноправие между големите народи на Югославия, се създава и наред с другите 5 републики, които са прокламирани в учредителният орган на Югославия АВНОЙ на 29 ноември 1943 година в град Босна. Наред с тези 5 единици се създава и македонска равноправна единица, бъдеща Македонска република. Предвижда се такова създаване и също така се прокламира, че тази следваща федерална Югославия ще бъде равноправна държава на 5 народа, на народи, които са добре установени и достатъчно добре оформени и признати от външния свят, като сърби, хървати и словенци. То се прокламира, че 2 други нови народи, като черногорци и македонци, също са равноправни конституивни народи с тях. До тогава по-голямата част от черногорците са имали сръбска народностна идентичност, а по-голямата част от жителите на Вардарска Македония българска идентичност, както казахме, но се налага това решение, тази концепция за равноправието на новата черногорска и македонска народност, народ по-точно казано, с останалите 3. И така Югославия се конституира
не само като държава на 6 единици, по-късно 6 републики равноправни, но също така като държава на 5 равноправни югославски народа, един от които е македонският. В изпълнение на това решение, югославско решение на АВНОЮ, на 2 август на годишнината от Илинденското въстание, 1944 година, в манастира Прохор Пчински, който днес се намира на сръбско-северно-македонската граница, но на север от границата в Сърбия, е така създаден, прокламиран един нов орган, антифашистско събрание за народно освобождение на Македония, който провъзгласява създаването на една нова македонска държавност, която обаче е част от югославската държавност, част от югославската държава, т.е. прокламира се създаването на демократична федерална Македония, като една от тези 6 единици на Югославия, на федерална Югославия, и тя ще съществува по този начин в следващите повече от 45 години. И през тези 45 години в Вардарска Македония, в Народна република Македония, след това в Социалистическа република Македония, активно продължава и се дава ход на процеса по изграждане на нов македонски народ или македонска нация, както е обявявана. Разбира се, инструментите за изграждане на тази нация са най-различни. Водеща е, разбира се, ролята на държавата, на югославската държава, включително в нейното местно македонско измерение. Тя, разбира се, е репресивен орган, така редица видни българи и жители на Вардарска Македония, които не са съгласни с този тип гнет, са избити. Тук и за Кървавата македонска Коледа можем да говорим от януари 1945 година. И за други насилия, и за Струмишката петорка, и за много други случаи на репресия. И съответно със силата на репресията, разбира се налага тази нова национална идеология, но разбира се, държавата не е само репресия, не е само тояга, тя е и морков, така че тя дава възможност на тези млади граждани на Народна република Македония, както се нарича от 1946 година тази област, гражданите на Народна република Македония, които приемат новата идеология, да се развиват и да имат добра кариера и развитие. Освен това, пак повтарям, това македонско име не е чуждо на населението и тази регионална македонска идентичност, която съществува, не е толкова трудно да бъде убедена и да бъде представена за народностна. Проблема е скъсването с българското. Тук, разбира се, голяма роля има езика. Именно прокламира се, че населението на Народна република Македония говори различен език от българския. Създава се нова македонска езикова норма. Създава се нова азбука, всъщност нов вариант на кирилицата, който е доста близък до сръбския и който официално, тук нямаме време да говорим за подробности, за Венко Марковски и прочее, която официално е прокламирана на 3 май 1945 година. Също така и тази нова форма на кирилицата се провъзгласява за уникална за македонският език, който е провъзгласен за официален език на Демократична федерална Македония. Така се конструира тази езикова норма, която местното население я възприема като нещо различно от българския език, независимо, че тя е така не само свободно разбираема,
но също така носи всичките граматически особености на българския език и затова за нас не е проблем комуникацията и повечето от нас считаме, че тя е втора форма на втора държавна официална югозападна норма на българският език. И това е мнението на мнозинството български езиковеди. Също така се създава, освен този официален език, се създава също така и официална църковна институция, Македонската православна църква. Тя е създадена 1958 година, първо като автономна църква на Сръбската православна църква, а 1967 година се отделя като автокефална, но разбира се, това става с помощта на югославската държава, но Сръбската църква е против и това ново образование, Македонската православна църква, не е признато от нито една друга православна църква в света, почти половин век до 2022 година, когато схизмата спрямо нея всъщност беше преодоляна и тази църква беше официално припозната от другите православни църкви, вече в едни по-нови условия и разбира се с доста въпросителни и все още, разбира се, спорове за редица аспекти, свързани с нейната дейност, включително нейното име, какво да бъде то, каква е историята и историческата църковна история в миналото, върху която тя претендира и така нататък. Създава се нов интелектуален елит, който да развива този нов тип народност, новата нация и Съюза на македонските писатели, Македонската академия на науките и изкуствата имат роля в тези процеси и така нататък. Създава се, разбира се, един превратен македонистки прочит на историята на историко-географската област Македония, който минава през присвояване на големи части от българската история в миналото, някои моменти от гръцката история, но така или иначе за сметка на преди всичко на българската история и български личности, топоси, процеси от миналото се обявяват за не български, а само за македонски в някакъв етнически или народностен смисъл. Тук голяма роля имат, разбира се, средствата за масова информация, вестникът Нова Македония, радиото, телевизията, така нататък. Имаме една политическа месианистична идея, която се развива по това време, а именно, че истинската Македония е географската област Македония, не само, но че тази географска област Македония е населена предимно с мнозинство именно такива етнически македонци. Съответно има доста така агресивно отношение към съседната България повече и също така Гърция, а именно претендира се за наличие на македонско национално малцинство в България, в Благоевградска област, в Пиринския край, в Пиринска Македония и на юг в Гърция, в Южна Македония или Егейска Македония също има претенции за подобен тип малцинство и съответно това служи до голяма степен отново за мобилизиране на жителите на Вардарска на Македония, на Народна и социалистическа република Македония в рамките на Югославия. Така или иначе, по ред причини обаче тази Югославия, Федерална Македония се разпада. Разпада се в началото на 90-те години. И от тогава имаме фактически три Македонии. Всъщност те са различни от Балканските войни, но в съвременната констелация след 1991 година това е независимата държава, която се наричаше в миналото Република Македония и международно до голяма степен бивша Югославска република Македония, която
скоро, от 5-6 години, възприе и съвременното си име Република Северна Македония, която е бившата Вардарска Македония с около 1/3 от територията на областта. Най-голямата част, разбира се, е Южна Македония, като част от Гърция, и около 10-12% са Североизточна Македония, Пиринска Македония, Българската Македония. Това е реалността днес. Какво се случва в Вардарска Македония, в Република Македония? Създадена през 1991 година, нейната конституция я предвижда и постулира като национална държава на македонския народ, в който е допуснато равноправие на македонския народ с няколко други 4 изброени в тази конституция националности. Тоест, тук се вижда много ясна една градация между отделните етнически общности на държавата и от това, разбира се, са най-незадоволени албанците като най-голяма общност след македонците в държавата. И съответно те не гласуват, техните депутати в първия парламент на Република Македония не гласуват за тази конституция и се противопоставят. Възникват и други спорове, но нека да преминем към днешната ситуация. След преди всичко сложни отношения, конфликти между мнозинството и малцинството в Република Македония, между македонците и албанците, и етнически конфликт, и Охридски, който завърши с Охридския рамковен договор от 2001 година, се стигна до промяна в Конституцията на страната. И днес този преамбюл, заедно с една друга поправка от 2019 година, гласи, че гражданите на Република Северна Македония, македонският народ, както и части от албанския народ, турския народ, влашкия народ, сръбския народ, ромския, бошняшкия и другите, приемат Конституцията на страната. Тоест, както се вижда, се постулират 7 равноправни конститутивни народи, в които българите липсват. Във външен план въпросът с международното признание на страната, етаблиране, по-точно казано, на страната, получи до голяма степен разрешение с Преспанското споразумение от 17 юни 2018 година, което не е само споразумение с Гърция, но по някакъв начин е споразумение и с Обединените нации, защото спорът се водеше и в рамките на Обединените нации, и с посредничеството на специален представител на генералния секретар на ООН. С това споразумение се прие името Република Северна Македония за абсолютно всички употреби. Споразумението изрично уточнява, че краткото име на страната е Северна Македония, а не може да има някакви други форми. Също така, че обозначаването на страната следва да става на Република Северна Македония или на Северна Македония. Съответно, прилагателни като македонски или северно-македонски са неправилни за употреба за официални назовавания на тази държава. Същевременно Северна Македония се отказва от политиката за антиквизация, за нея нямаше време да говорим. Това е едно преформулиране на македонизма и на македонската идентичност, търсеща корени далеч в древността, в древна Македония на Филип и Александър Македонски. И също така Северна Македония се отказва върху претенциите, върху историята и настоящето на днешната гръцка Македония, сирична Южна Македония. От своя страна, с Преспанското споразумение Гърция признава македонски народ и македонски език на територията на държавата Северна Македония.
По отношение с България, както знаем, отношенията са далеч по-неустановени, макар че с Гърция също има проблеми и доста търгания, но с България са по-сериозни. Основата за разбирателството и за решението на отношенията между двете държави е договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество, който беше подписан през 2017 година, който официализира историческата близост между двете държави в два основни члена. В преамбюла и в член 8, тук спокойно може сами да си прочетете, а и по-голямата част от вас може би знаят добре съдържанието на този договор. И така стигаме до финала, а именно до настоящето състояние на днешната Република Северна Македония, която продължава да има доста сериозни етнически вълнения и проблеми, и всички те са свързани с този така постоянен процес на етнически промени, на създаване на нов тип македонски народ, македонски етнос за сметка на българския и продължаващото съществуване в Република Северна Македония на една общност от местни македонски българи, които продължават да отстояват, да се придържат към своята традиционна идентичност на македонски българи. Македонска българска идентичност. Доста просрочих времето, може би с